Това е Casio G-Shock GI 2100. Спортен и ежедневен часовник с кварцов механизъм, който се задвижва от батерия, минерално стъкло от кристал, корпус от полимер, с кръгла форма и комбиниран дисплей. Черен цвят и полимерна каишка, водоустойчив до 20 бара и с тегло само 51 грама. Този часовник също е конструиран да издържа на удари и вибрации. Разполага с автоматичен календар, който се самосверява в зависимост от различната дължина на месеците и отчита високосните години. 12-24 часов показател, хронометър, таймер за обратно броене, световно време, което показва едновременно часа в 29 различни града и области на света, 5 ежедневни аларми, сигнал на всеки час и Neo Bright, което е неоново покритие на циферблата, което излъчва светлина в тъмното, дори след кратко излагане на светло. Двойна LED подсветка и функция за отместване на стрелките в случай, че са закрили видимостта към някой от малките дисплеи. Разгледайте нашия профил тук в TikTok за още страхотни модели на Casio.